Питаш се дали ти трябва фотограф за своя празник. Краткият отговор е не. Ако просто искаш да имаш снимка за спомен със своите близки, то фотограф не ти е нужен. Днес всеки телефон може да свърши тази работа, особено при добри светлинни условия. Фотограф се наема, когато искаш не просто снимка за спомен, а разказана история. Когато искаш някой да види и разкаже твоето празник по начин, по който ти няма как да го направиш. Когато искаш авторски почерк, а не просто снимка за спомен. Фотографията никога не е била задължителна. Никога не е била ефтина. Защото ти не плащаш просто за някакви снимки. Ти плащаш за гледна точка, за авторски почерк и визия. И ако това има значение за теб, тогава да, трябва ти фотограф. А щом ти трябва фотограф, ще се радвам да разгледаш и моята работа. В сайта ми има множество галерии с множество снимки. Така, че да се запознаеш истински с моята работа, за това какво са получили други клиенти преди теб. Поздрави!